Да, от изследователите на Матей Преображенски безспорно така водещата фигура е господин Илия Пехливанов. Същевременно вече в наше време водещата фигура сте вие, колкото и да не го приемате, може би. Но има, разбира се, и други хора, които са писали, и един от тези хора, аз го поздравявам също с неговите търсения, това е господин Атанас Лазовски. Ето една от неговите книги, той има и друга книга за Матей. Мостовете на Матей, мостовете ще казва Матей, другата книга. А тази е Проповедките на Матей. Тук има също много силни думи за Матей Преображенски и много интересни разсъждения за връзката му с Левски, за генезиса на самата вътрешна революционна организация. Но нека сега, може би, аз всъщност пропуснах да кажа, че вие сте автор на един документален филм за Матей Преображенски, а буквално преди два дни тук в София на Шипка 6 беше представен един друг ваш документален филм за големия съвременен български художник, професор Николай Розчуклиев, за което също искам да ви поздравя, тъй като знам, че ефектът е бил много добър, така и много висока оценка е получил филма. Така, сега да се върнем към неговите ранни години и защо се казва тази ваша книга «Моно». Защо се казва «Моно»? Нека да обясним на зрителите. Книгата се казва «Моно», защото светското име на отец Матей е Моно Петров Сизмонов. Монолог иначе тук. Иначе е монолог. По принцип той е бил много голям сладкодумец. И това, което иска хората да разберат за него и във филма, и в тази книга е, че самият той има много хубави запазени текстове. Действително в неговите книги, под линия, в самите текстове, в предговорите, в послесловите, дори в книгата «Притча Варламови» има така отделни изречения. Той казва истини, които кореспондират с нашето съвремие по един удивителен начин. Не случайно господин Пехливанов казва, че Матей Преображенски е личност, която не е от миналото, тя е от бъдещето и ние тепърва ще се срещаме виждаме с него. Интуицията на един голям писател и следовател като Николай Хайтов, как също е открила в Матей. Жалко, че Хайтов е нямал време наистина да се... Особено идеята за игрален филм, чухте и Велко Кънев като така главна номинация за ролята, за главната роля, извинявам се, тавтологията, вероятно ще да се получи нещо невероятно, но да се надяваме, че някой ден ще бъде осъществено. Ами да се надяваме, тази книга... Биографията на Матей е страшно кинематографична. Да, и биографията, специално нали, тази книга «Моно», са представени нещата с съвсем лека авторска обработка, като от първо лице той и така започва неговите автобиографични бележки. Моето рождение е било в лето, месец октомври, лето 1828 в Ново село. И, той е от богато семейство. Той е бил от наистина богато, заможно семейство. След като така, чумата прибира родителите му, родствениците му, от шарка умират брат му. Да. И сега, също колко е вярно, май някой от родата се възползва и той остава безимотен, просто се разпилява имота. И затова трябва да стане послушник и после монах. Една от причините е и тази. Ами може би, ако беше останал така земеделец, ние нямаше да имаме една такава личност, но пък от друга страна, независимо дали имаш голямо имане или нямаш нищо, когато отвътре ти идват нещата, винаги намираш пътя си. Така че не се притеснявам, че ако е останал да живее в заможното семейство, нямало да се получи тази личност. Силен, такъв, много силен дух. Потенциал, много силен дух. Такъв човек просто рядко се ражда. Не случайно Левски го е наричал така в разговори между тях свой учител. Нали? Нека това да не ви звучи пресилено, драги зрители. В крайна сметка Матей Преображенски е доста по-възрастен от Левски. Ако Левски е роден 1837, както всички така повечето историци са убедени, излиза, че е по-голям с 9 години. Това за 19 век никак не е малко. Ако не гледа господин Георги Тоториков, който пък поддържа тезата, която аз до някъде съм склонен да също така да уважа, че Левски е по-млад с няколко години, става дума още за по-голяма разлика. Да. А Матей е всъщност човека, който най-добре познава народа в неговите недра. Така че идеята за революционната организация. Сега, разбира се, аз не знам дали е прав господин Лазовски, който смята, че тя е по-скоро идея на Матей, а не на Левски. Вероятно, тази идея се е носила и във въздуха. Левски е формулирал, но Матей е този, който го е подкрепил в най-пълна степен. Аз съм определено пристрастна, но мен ми се струва, че на времето, нали, когато са започнали нещата, по-скоро
Левски е бил приятел на Матей, да, Матей и другар, е а не... По-познатия. Просто Левски е изведен като един символ на революционната борба, на чистия идеализъм, на чистия, на чистите светли идеали. И това така поставя в сянка малко Матей Преображенски, но само за хората, които не го познават. Той остава до известна степен в сянка, драги зрители, поради факта, че умира внезапно на 1 март 1875. И това естествено не го така лишава българската революция от една голяма личност, която би се проявила и в 1875 и в 1876, макар че всички биографии на Матей завършват с Априлското въстание, тъй като всъщност там неговите последователи от първи окръг участват. И не случайно Дряновския манастир, в който той е пребивавал, е базата на четата на поп Харитон. Дори се говори, нали, има някакви спомени, че той от пуканки по някакъв начин ги е пресовал, за да има храна там за въстанниците, пък пуканката се знае, че съдържа много такива полезни съставки.